Добре дошли в Китай! Вече съм в полета за Китай. Полето ще бъде общо 10 часа и половина. Не знам как ще го изправям. Трябваше да се премина с този доста бюджетен вариант. Sichuan Airlines. Реално полета ми струваше 300 евро. Така че, мисля, че е доста добър дил. Имам после 20 часа престой в Ченду. Но ще се разходя и оттам ще снимам дневен влог. И това е предварите ми успех. Да, и накрая пристигнах. Полета беше поносим. Мисля, че успях да поспя някъде около 5 часа, което беше доста добре. В момента имам 20 часа престой и ми казаха, че мога да питам авиокомпанията дали могат да ме настанят безплатно в хотел с транспорт, понеже имам толкова огромна часова разлика. И реших да видя как всъщност работи това, така че отидох и попитах и ми казаха върни след 20 минути. Напълно безплатно е, което съм шокиран изобщо, че е възможно. И доколкото виждате, в момента съм в автобуса и отивам към хотела, който авиокомпанията ми даде. После не знам от този хотел как ще се тръгне, къде, какво ще прави, къде ще ходя. Това е супер хаосирано пътуване, защото никакъв план няма. И интересното беше, че прекарах 2 часа в летището без абсолютно никакъв достъп до моите социални мрежи, Google Maps, Google Translate, абсолютно нищо, защото всичко е блокирано. В крайна сметка трябваше да инсталирам VPN, с който успях да си купя eSIM карта и също така да мога да си влезна в социалните мрежи и китайския Google Maps, така че не мога да се ориентирам тук какво ще правя. Мале хора, не мога да повярвам. Това ми е стаята, защото просто имам няколко часа престой. Изцяло ми го покрива авиолинията, нищичко не плащам. Искам просто да видите как изглежда. Моля, и да видим тоалетната. Също така интересното е, че тази авиокомпания в интернет страшно много я хлебиха и аз изключително много се бях притеснил всъщност какво да очаквам, защото полета беше 300 евро, което е доста ефтино, като се замислиш до Австралия от Европа. И много се притеснях за този полет, си викам, мале, това ще е ужасно, как ще го изтърпя. Освен, че си имаше ядене, абсолютно всичко си беше нормално в самия полет, също така човек ми дадоха хотелска стая. Смисъл, вау! Впечатлен съм от Sichuan Airlines. Инфлуенсвам ви да си купите Sichuan Airlines. Сега отивам да си хвана метрото, след като се върнах да си разваля парите, защото 100 не приема машината, но поне си хапна. Сега трябва да си взема линия 18 до тази спирка и хайде! Мой човек. Гълтай парата, кой връща пари, бе? Уп! Скарахме карта. Окей, cool. Имам чуш, че има наети хора за абсолютно всяко нещо. И по принцип беше малко рисковано решение да се кача на метрото. Но веднъж съм в Китай, сигурно никога повече няма да дойда. Особено с причина няма да дойда, ако е нещо с прекачване. Така че се викам в майната му, ще се справя, въпреки че нищо не разбирам. Всичко е на китайски, всичко е много объркващо. Google не работи, ChatGPT не работи. Просто общо взето го карам на питанки от хората, които въобще не говорят английски. Като цяло Китай не е много travel friendly. Ще се качим на метрото и ще разгледаме малко от града, просто ще се шляя и после трябва да се върна обратно до летището, после в хотела и после пак на летището. Пристигнах в центъра на Ченду. Еми да, служаваш си 2 часа ходене. Леле! Вау! Червено всички пресичат. Нямам идея. И тук какво ще ядем? Това си избрах.
принцип аз много мразя такива тип помийки, нудли и такива неща от много малък. Майка ми, как да хубава китайска, винаги съм трайфал. Има със сигурност някакъв странен вкус. Тук дали път мяу-мяу и бао-бао? Или това е само във Виетнам? Това изглежда на бао. Цяло пиле. Ей, а вижте къде са, ще ви вода. 7-Eleven. Я да видим какво става тук. Кокосова вода, 5,90, това е към лев и нещо. Тук има някакви много панди, между другото това е известно тук. Пандите. Тук има сандвичи по 12,50. Това е някакви безобразно ефтини неща. Олей, тук има и пръшки, има дъмплингс, още пръшки, направо цяло крило да се взема, предлагам. И вижте в какви плики ще ги слагат. Така че било люто. Сега ще видим. Не е баш люто, но има вкусно сладко-кисел сос. Нещо от тази порода. Второто е дъмплинг. Не. Окей. Те са омазни. Хайде. Ориз тесто. Оризче с завито в тесто. Взех си е такава пийка. Попеш. Нещо да сирах на май. Мада това е брутално. Сега продължаваме към корндог. Модерни работи. Окей. Това си е пръшка. Страхотна. Да. Има и кремвирш. Цялото нещо ми струваше около 10 юана, което е, не знам, май 7 лева, нищо такова. И най-накрая се прибрах и това ще бъде завършка за днескашния влог. Много се радвам, че успях да отида до центъра, бях възхитен от това, което видях. Както винаги Азия е супер overstimulating, винаги има какво да видиш, винаги има какво да правиш. Супер изморен съм и недоспал съм. Сега ми остават 1 час точно да си почина и стягам багажа и отивам отново на летището, където вече си хващам полета за Сидни в Австралия. Най-накрая и много се вълнувам и се надявам да проспя целият полет, тъй като ще бъде 10 часа и 30 минути. Но аз не цял ден не съм спал, така че мисля, че ще съм дроп самолета. Така че това е завършка на днескашния влог. Много благодаря, който е останал до тук и до нови срещи от Австралия.